В рубриката Азия в развитие днес ще коментираме националната сигурност и индустриалните политики като фактор в отношенията между Съединените щати и Китай. Гостувани политологът и анализатор Владимир Шопов. Добър ден! Добър ден! Какво е значението на националната сигурност като тема в двустранните отношения между Пекин и Вашингтон? Тази тема възникна преди 5-6 години, така в началото на администрацията на Доналд Трамп, но както виждаме от тогава насам, всъщност тя постепенно се разширява и обхваща все повече елементи от двустранните отношения. Разбира се, дълго време така основният фокус беше върху така чисто външнополитическите, военните въпроси. След това някакси националната сигурност беше вплетена в двустранните отношения през още няколко сектори на общуване между двете държави. Най-вече, разбира се, и това, което многократно се вижда и от информационния обмен по отношение на микропроцесорите, високите технологии, последните поколения, чипове, трансфера на технологии. И всъщност в момента сме свидетели на една нова вълна, която допълнително разширява така този периметър от двустранните отношения, който се дефинира и основно се гледа и така регулира през призмата на различните рискове, свързани с националната сигурност. Като е хубаво да кажем, че все пак сме свидетели на едно, може би, разширяване на понятието, в смисъл такъв, че все повече от рискова гледна точка се анализират фактори като личните данни, личното пространство, влиянието на различните апове върху общественото мнение. Освен всичко останало, ми се струва, че една голяма част от американската администрация в момента е решена да не допусне повторение на случилото се през 2016 година по време на изборите, когато различни дезинформационни кампании имаха все пак известно влияние, ако не толкова върху крайния резултат, то поне върху структурирането, така динамиката, атмосферата на предизборната кампания, и затова и в момента, нали, възникна отново въпроса с TikTok. Така че това е горе-долу общия процес и той се вижда в така две големи актуални теми. Едното е свързано с електрическите автомобили и другото, разбира се, с темата от последните няколко дни и TikTok и последните решения там. Много гореща е темата с TikTok. Наистина, макар че тя не е нова, не. От няколко години се намесва много често в политическото говорене в Съединените щати. Именно притесненията за сигурността на данните на потребителите. 170 милиона американци са потребители на китайската платформа TikTok. Но сега Камарата на представителите прие тази сряда законопроект, който изисква собственика на TikTok ByteDance да продаде платформата, за да може да продължи да оперира в Съединените щати. В противен случай го грози пълна забрана. Законът те първо трябва да мине през Сената, където не е сигурно дали ще бъде одобрен, но все пак какви проблеми за националната сигурност виждат американските законотворци? Проблемите са няколко. Основния, който всъщност предизвика първоначалното така недоволство и неспокойствие по темата преди няколко години, беше свързано с това, че всъщност чрез тази апликация китайската компания ByteDance има пряк достъп до цялата информация, която всъщност е на телефоните на най-младите потребители в Съединените щати. Това продължава да бъде така основното притеснение, но аз мисля, че през последните година-две се добавиха нови перспективи, да кажем, към този проблем. Първият е свързан с това, че наближава предизборна година. Втория е свързан с това, че през последните години вече компанията успя да натрупа много голям обем данни,
което така все повече, поне според техническите оценки, нали, дава нови допълнителни възможности да се анализират данните. На трето място през последната година, година и половина, излязоха различни проучвания, свързани с начина, по който действа алгоритъма на TikTok, и всъщност бяха публикувани информации, да кажем, за честотата на позиции, свързани сега с по отношение на войната между Израел и Хамас. Честотни данни бяха представени в едно изследване на съдържанието на TikTok от 7 октомври. А насам се твърди, че съотношението в полза на позициите на Хамас към тези на Израел 69:1. Тоест става ясно, че наистина алгоритъма на апликацията работи по начин, който притеснява американските институции. И на последно място мисля, че има и малко повече разбиране и яснота за това какво точно се случва вътре в самата компания, защото през последните няколко години всъщност немалко хора напуснаха компанията, и от това, което стана известно през последните месеци, една голяма част от тези хора са били доста подробно интервюирани от американските служби за сигурност. И всъщност това е довело в немалка степен до, нали, оценката за нарастващ риск. И на последно място бих споменал нещо, което се случи буквално от сега тези дни по време на дебатите и на дискусиите, което сякаш задълбочи разбирането, че има потенциален проблем с тази апликация. Става въпрос за решението на компанията да призове с потребителите да се свържат с своите представители в Конгреса, което всъщност предизвика безпрецедентна вълна от така масова, буквално мобилизация, която послужи, реално погледнато, точно за илюстрация на капацитета и евентуалните рискове, ако китайската страна в един момент реши да използва именно по такъв начин апликацията и алгоритмите вътре в нея. И любопитното е, че всъщност, когато дискусиите така предстояха на ниво комисия в Конгреса, се чуваха доста различни гласове. Те продължават в интерес на истината, нали, да има определен сблъсък на позиции, но след тази масова атака на със съобщения на представителите в Конгреса, всъщност в комисията гласуването е приключило с 50 гласа на 0 в полза на този законопроект. И разбира се, не трябва да подценяваме това, че през последните години в Америка доста се коментират психологическите последствия от така свръхопотребата на тези апликации, което, разбира се, нали, не е проблем конкретно и единствено свързан с TikTok, да. Разбира се, но по принцип, нали, се натрупаха, ми се струва, от най-различни така посоки и от най-различни гледни точки съображения, които доведаха до това решение. Но, може би, все пак най-важното е наистина влошаващите се отношения между двете държави и загубата на доверие и нарастващите опити и по отношение на различни дезинформационни кампании, въобще медийната активност на различни китайски институции, която кара все повече хора все пак да имат, така, да предприемат поне някакви мерки, макар че съдбата всъщност на този все още законопроект наистина не е до край ясна. Друго проявление на това недоверие е по линия на електромобилите или така наречените свързани автомобили. Президента Джо Байден нареди да започне разследване за това дали китайските свързани превозни средства, най-вече електромобилите, представляват риск за сигурността на американците. Отново по линията на събирането на данни на потребителите. Какво цели пък Байден с този натиск в момента върху индустрията на електромобилността в Китай?
Според мен те наистина имат желание да получат някаква по-пълна представа точно какво се случва с информацията, която е в китайските електрически автомобили. Основното притеснение от тук отново е свързано с обема и параметрите на информацията, която се събира, защото тук всъщност става въпрос за още по-голямо количество информация, биометрични данни, посоките, движението, маршрутите на хората. По принцип, базовата презумпция всъщност на американските държавни институции в това разследване е, че на практика електрическия автомобил е смартфон на колела. Т.е. те много повече го възприемат като концентрация на данни, отколкото просто като превозно средство в класическия смисъл на понятието. Така че според мен това е една от мотивациите. Друга според мен съществена мотивация е свързана с по принцип нарастващото недоволство от проникването, агресивното проникване на китайските автомобили вътре в самата Америка, макар че все още търсенето за тях не е чак толкова голямо. И на трето място ми се струва, че важно съображение е липсата на симетрия в регулирането на начина, по който се движат и функционират електрическите автомобили в Съединените щати и в Китай. В Китай, например, има забрана електрическите автомобили да използват западен софтуер. Т.е. китайските автомобили се движат единствено и само с китайски софтуер. Даже преди няколко месеца имаше доста сериозен скандал с електрическите автомобили на Тесла. Китайските власти в един момент дори забраниха на служители в сектора на сигурността да използват личните си автомобили и да ги паркират в близост до различни обекти, които според тях са рискови. Докато по принцип в западните държави, в Европа и в Съединените щати режим е доста по-либерален. Така че според мен това са така част от съображението, но разбира се по-широкия контекст е свързан с така големия конфликт въобще за бъдещето на електроавтомобилната индустрия и въобще начина по който ще продължат чисто търговските и инвестиционни отношения в този сектор, защото извън съмнение, че в момента така динамиката и предимството е на китайска страна, повечето западни компании в момента тепърва, така да се каже, догонват китайските производители. Разбира се, западните фирми не могат да разчитат на тези щедри десетилетни субсидии, които техните китайски конкуренти са получавали. Така че въобще има и по-широк дебат, свързан с въобще индустриалното бъдеще на западните държави. Разбира се, автомобилната индустрия е ключова в този елемент. Но моето очакване е, че това разследване по-скоро ще приключи с различни препоръки и изисквания за промяна на софтуер или поне за възможности той да бъде повече, по-внимателно мониториран, запазването, къде точно да бъдат запазвани тези данни, т.е. да остават в Съединените щати, макар че TikTok направиха тази отстъпка и тя, както видяхме, се оказа недостатъчна. Но поне на първо време ми се струва, че така ще приключи това разследване, но дългосрочно моето очакване е за продължаващ конфликт. Какви сигнали изпраща претендента Доналд Тръмп за точно тази част от отношенията с Китай? Какви отношения би поддържал той при евентуалното му избиране? Това е въпрос, на който всички се опитваме да намерим така относително ясен и устойчив във времето отговор.
Моето лично очакване е, че до голяма степен ще станем свидетели на... Така, ще бъде продължен неговия подход от първия му мандат. Очевидно е, че Китай и за Трамп ще бъде възприеман като основен конкурент. В тези документи, които в момента се изготвят на един екип, който е близък до предизборния екип на Тръмп, има така цяла поредица от доста амбициозни, доста радикални идеи. По принцип това е проект, който се нарича проект 2025. Той се управлява от една от големите консервативни фондации във Вашингтон, но всъщност събира и интегрира вътре в себе си предложения за политики от почти 100 различни консервативни организации, като основните от тях всъщност са създадени през последните няколко години и начало на тях са хора, които са били на доста високи позиции в първата администрация на Трамп. Тоест, наистина тези документи и тези идеи, които в момента вече са, нали, са сложени на хартия, ми се струва, че си заслужава да бъдат приемани на сериозно. И част от идеите наистина са много радикални. Може би най-популярната е поставянето, автоматичното поставяне на 60% мито върху абсолютно всички стоки от китайска страна, което, разбира се, можем да дискутираме колко е реалистично, но също така става въпрос за мерки от типа забрана за участие в публични търгове на китайски държавни компании, забрана американските пенсионни фондове да инвестират в китайски държавни облигации. По принцип в двустранните търговски отношения има един дефиниран праг от $800 на продуктово ниво, отвъд който всъщност се налагат митата. Има предложение този праг да изчезне. Списъка наистина е доста дълъг, но вътре в този списък има към момента черно на бяло записани ангажимента да бъде забранен TikTok, което пък и в контраст с моментната позиция на президента Трамп. И аз затова направих уточнението, че нали, има все пак сериозна степен на несигурност и неяснота кое от това меню от политики, които в момента така се обсъждат, в крайна сметка ще бъде приложено. Но като цялостна нагласа ми се струва, че няма съмнение, че нали, позицията на Трамп ще бъде доста остра, особено по отношение на търговските отношения между двете държави. Знаем, че той възприема дефицита в търговията като мета-индикатор за всичко, което се случва по принцип в отношенията между две икономики, така че със сигурност неговия фокус и отправната точка на неговото поведение и политики ще бъде тази. Но и в същото време нали, е хубаво да припомним, че в Съединените щати от доста време има така доста широко поле на съгласие между двете партии за това, че трябва и Съединените щати да бъдат много по... да променят предходния си подход към Китай. И всъщност е хубаво, може би също да споделя, че тези действия по отношение на TikTok са всъщност резултат от работата на една двупартийна комисия в американския конгрес, която е конкретно насочена и изследва дейността на китайската комунистическа партия. И всъщност оттам излизат една голяма част от идеите и предложенията, инициативите, на които в момента се опира и администрацията на Байден, и на която мисля, че ще разчита и администрацията на Тръмп. Така че, но разбира се, през едните месеци ще имаме малко повече яснота, но поне това, което е на хартия в момента, подсказва, че при евентуално избиране на Трамп ще имаме нова, така доста остра фаза на противопоставяне между САЩ и Китай.
Ще проследим и проявленията на тази линия, която се поддържа спрямо Китай с конкретните примери. Благодаря, че успяхме да представим част от тях.